Предаването на ръба продължава с рубриката Зад колисите. Знаете ли, че ако промените в наказателния кодекс бъдат окончателно приети на второ четене в Народното събрание, то месец след това и вие може да се превърнете в престъпник и да подлежите на затвор до 6 години. Макар никога да не сте извършил престъпление или други противозаконни прояви, дори да не сте осъждан, дори изобщо да не сте се сещали по някакъв начин да нарушите закона, то отново ще подлежите на затвор. Защо? Защото така казва държавата. И най-интересното е, че заради старото нощно шкафче на баба ви или заради гардероба на дядо ви, може да се превърнете в подсъдим, а по-късно и в арестант. Това става възможно с приемането на новия наказателен кодекс, според който ако имате предмет на над 50 години вкъщи и не сте го регистрирали пред държавата, ставате престъпник, а наказанието е до 6 години затвор. Стари предмети и нови закони ще коментираме в студиото на предаването в рубриката Зад колисите с госпожа Юлия Върбанова, собственик на антикварен магазин Добър вечер, господин Павел Тодоров, Асоциация на търговците на произведения на изкуството Добър вечер и господин Станчо Джумалиев, председател на Национално дружество Традиция Добър вечер. Заместник председател, добре. Уважаеми гости, промените в наказателния кодекс са направени с идеята да се ограничи маньярството в България, което съсипва могили и изнася уникални български съкровища абсолютно незаконно. Защо сте против промените? С какво те се различават от стария наказателен кодекс? И съзирате ли политически сенки зад проекта? Обслужва ли той нечи интереси? И много въпроси да започнем може би с първи от тях. Каква е разликата с стария наказателен кодекс? Аз не съм запозната в детайли с стария наказателен кодекс, но това допълнение пряко ни засяга нас и не само нас, антикварите и всички сдружения, а и, както казахте вие, всеки един гражданин на държавата и всички попадаме под ударите на закона. Има една разлика между, която е въведена, преди имаше археологически ценности и сега всичко е културни ценности. Просто понятието археология не съществува, както и понятието антиквариат. Всичко се подвежда под един общ знаменател – културни ценности. Тъй като в Закона за културните ценности няма ясно и категорично определение на понятието културни ценности, културна ценност може да бъде абсолютно всичко. По-старо от 50 години. Тоест, ако вкъщи, примерно, имам книга с рецепти на баба ми, която тя е писала на ръка и е по-старо от 50 години, аз също подлежа на затвор. Защото за някой, примерно за мен, това е културна ценност, да кажем. Аз съм донесла една извадка от присъда на Шуменския съд. Един антиквар в Шумен беше осъден съвсем наскоро през месец януари и към това дело е приложен списък с книгите, които са обявени за културни ценности. Мога да ви прочета само няколко и да не досаждам на всички, но примерно книга на гръцки език, печатана в Цариград 1892 година. Каква е тази книга? Какво е заглавието и какво съдържа? Въобще не се упоменава. Книга на гръцки език. И въобще някой дали е могъл да я прочете, след като е на гръцки, от вещите лица, това не е ясно. Кудрявцев. Начална е основания философии, второ издание, Москва, 1891 година. Културна ценност. Майнрид. Живота на индийците. Превод от руски. 1898 година. Обявена за културна ценност. Аритметика на гръцки език. Алеко Константинов, съчинение, том първи. Виктор Юго, Клетниците, ръкопис на арменски и така нататък, и така нататък. Добре, това значи ли, че примерно, изброихте някои книги, да кажем, че човек разполага вкъщи с първия превод на Славейков, да кажем, на Библията, 1867. Тази книга представлява ли културна ценност? Според вещото лице, което е обявило тези книги за културни ценности, най-вероятно ще представлява. Ще представлява. Да. Добре, каква е разликата с предишния наказателен кодекс? Вие така... Взимаме повод от вчерашната пресконференция. Защо точно сега? Да. Предния въпрос да го довърша. Тук се получава нещо много интересно. Дали е културна ценност или не, това оказва вещото лице или някой от някоя комисия. Вие не може да знаете и аз не мога да знам. И никой не може да знае дали той е културна ценност или не. Вашите книги може да кажат, че не са културна ценност. Обаче същите и по-нови могат да ги обявят и за културна ценност. Тук нали разбирате какво се случва и къде е един голям риск се крие за гражданското общество. Значи няма ясен критерий.
Ние се опитваме да наложим много отдавна да има един ясен критерий какво е то културна ценност, какво е национално богатство, кое може да се изнася, кое не може да се изнася, кое се търгува и кое не. Когато има един ясен критерий, който всеки грамотен човек, прочита ги го, да може да разчете неговото съдържание и да определи дадения предмет или поне много малка част от тези предмети да останат под въпрос, за да се налага идентификацията на една комисия, вече от двама доктори на науката и така нататък. Това е много важно, това все още не е направено. Това не е направено още и в Закона за опазване на културното наследство. Има една комисия, която е конституирана, тя е около 70 човека в Министерство на културата, в която мисля, че всички участваме на тази маса. Тя е направена преди 3 месеца вече, може би, или 2 месеца и половина. Все още не е започнала да работи, има предложения, работи се по въпроса, но нищо не се случва. Тази промяна в наказателния кодекс сложи, нали, повратна точка в цялото мислене, защото тук вече се казва за държане. Не се говори за търговия, за смяна на собствеността, за износ и така нататък. Държане на предмета. Намира се във вас, вие сте виновни. Няма значение по какъв начин се отзова във вас и защо. И този предмет вече може да бъде, всеки предмет може да бъде културна ценност. Аз се шегувах, моите бебешки фотографии след 2 години станат културна ценност. Нали? Какво да ги направя? Да ги идентифицирам, да ги изгора, да ги дъра, ако някой иска да ги вземе. Какво да направя? Трябва да ги регистрирате, вероятно, и да им платите таксата. В кръга на шегата, разбира се. Добре, защо точно сега? Защо всичко това така добива гласност точно сега? Този въпрос си го задаваме много хора. В различни гилдии, все пак в хората, които занимават с културно наследство по някакъв начин. Дали е търговия, опазване, реставрация, консервация, задаваме си този въпрос непрекъснато. Нали това просто е някаква неволна грешка, от някакво незнание, просто се объркали, престарали или има някаква умисъл. Не вярвам да може да се направи такава грешка, защото текстът е много категоричен и ясен. Всеки средно грамотен юрист, прочитайки го, веднага разбира за какво става въпрос. Това какво значи, че намеквате за някакви политически интереси и така, след като не е просто грешка? Политически не бих видял коя политическа партия би била обслужена от едно такова нещо. Това цялото нещо е безобразно. То е крайно безобразно и абсурдно. Ако не е политическа партия, да не са частни интереси тогава? По-скоро може би да. Абсурдно и безобразно е поради няколко причини. Аз го казах и онзи ден. Първо, законът е неприложим. Защото всички ние решаваме, че спазиме закона и буквата на закона, събираме всички вещи от 50 години и отиваме в близкия музей. Няколко милиона човека с по няколко стотици вещи. Значи няма държавата такъв ресурс това да го свърши в близките няколко стотин години. Няма такъв административен ресурс. Второто нещо. Всеки, дори да не знае какво притежава, може да попадне под тези удари. Аз пиша един донос срещу вас и ви казвам, имате стари книги, разбрах, че имате много ценни стари книги. Те ви правят обиски и наистина намират такива над 50 години. Или стара шевна машина Сингер на 100 години. И казаха, културна ценност. И тук, нали разбирате, тук се отваря една широка врата за репресия, за корупция, за натиск, за унищожаване на културното наследство. Аз го казах, не е случайно. Много хора в периода до 44-та година, след 44-та година до 89-та година са изхвърлили царски ордени, униформи, оръжия, саби, кортици и така нататък си ги унищожавали. Фотографии, документи, от страх да не бъдат намерени. Защото ако те бъдат намерени, ще бъдат обявени за народни врагове и съответно никакъвто беше реда тогава. Сега, ако намерят стари снимки или документи или книги и да попаднем в затвора, че за много хора би било по-лесно да ги съберат и ги изхвърлят. Сега, анонсирайки темата на днешния ни разговор, се обадиха наши зрители, които казаха, след като Конституцията пази частната собственост неприкосновена, дори и да имате такива стари книги, кой има право да влезе в дома ви и да ви каже, това са стари книги, дайте ни ги? Това вече може би юридически въпрос. Значи от всички наши асоциации се обединяваме, ще направим срещи в Народното събрание, ще направим срещи в прокуратурата. Не е ли вече късно, след като промените са прияти в наказателния кодекс от Министерски съвет? Те са минали на първо четене и така нататък, като нашата надежда и вяра е, че наистина има някаква грешка.
тази грешка трябва да бъде отстранена. Тоест, вие разчитате между първо и второ четене да се коригират? Естествено, значи иначе ние няма да спреме до тук и ще потърсим справедливост и в Конституционния съд, ако трябва, ако трябва ще потърсим в европейските институции. Но няма как да го оставим. Разбирате ли, ние ставаме престъпници. Значи ние трябва да си затворим нашия бизнес или... Кой ще купува от нас? Кой ще влезе в галерия или в антикварен магазин? Да, защото, извинявайте, само да ви кажа, защото ето вие питате как ще се влезе в един частен дом. В един частен дом, примерно, няма начин или има някакъв начин, но той е по-труден, докато в един магазин, в една галерия, всеки един полицай може да влезе и да обяви за културна ценност абсолютно всичко, което види. И ние нищо не може да направим. С заповед за обиск, понеже има дом срещу вас, че притежавате културни ценности идентифицирани, се влиза просто в следващия миг. Разбира се. Запомнете си само мисълта на площада пред Света неделя. В момента е нашия репортер Митко Патарински, който е там. Митко, към теб, чуваме ли се? Добър вечер на зрителите на канал 3. Намираме се на площад Света неделя, където буквално преди минути започна молитвата. Тук поп Петър ще прочете молитва за българският народ срещу лъжата и корупцията в съдебната система. Точно в 18 часа започна молитвата, която в момента чете поп Петър. Да обичат управниците и началниците, както зачитат тяхната власт и да изпълнят законите. Разбира се, обаче ние ще се насочим към хората, които тук са в основата на тази молитва. Виждам, че вие сте с свеж в ръката. За какво дойдохте днес тук да се... Аз съм Стефан, съм от Общество приятели на Русия и православния свят. Дошли сме за да помолим всички българи, за да се помолим за душите на всички българи, за живи и за наши предци умрели, да помагат да се преборим, да се обединим и да се преборим с злодеите в държавата. А кои са те? Така наречените олигарци, които мъчат българското население, които ни изпиха кръвта и продължават да ни изпиват кръвта. Също срещу съдебната система, тези корумпирани съди, не казвам за всичките, има и добри хора, но повече са корумпирани. Те са първи частен съд, работят за олигарците. Също искам да кажа и за корумпираните политици, които са се клели, клели са се пред Библията и сега вършат злодеяния срещу целия български народ. Децата ни бягат, фабриките умишлено се затварят, за да няма работа, за да могат хората да бягат, да се опразва държавата. Чрез големите вериги, тези хора, които се мислят, че са богоизбрани народ, са собственици на големите хранителни вериги. Те продават само вносна стока, която троват всички нас. Затова има много болести, рак и други болести и умираме. Идеята им, едните да умират, другите сетка се затварят всички фабрики, да бягат, да ни изкупат земята, да ни направят роби. Добре, да ни гонат. Как да се пречистим? Какъв е пътя? Към вярата ли трябва да се обърнем? На къде трябва да върви обществото? Единствено с упованието към Бога, към Божията майка и всички български светии, особено нашия светия, свети Иван Рилски, постиножител, чудотворец, който е закривник на България, молитвите на свети Климент Охридски, отсреща е неговия параклис, неговата сграда, Богословския факултет. Нека хората с упование в Бога да ще помоля да измолят Бога и светиите да с това упование да успеят и да преодолеят всички трудности. Към кой е насочена тази молитва, която в момента чете отец поп Петър? В момента отец Петър чете към Господ Исус Христос, нашия спасител, молитва, да, за здраве на българския народ. Добре, финални думи от вас. Финални думи да се обединиме, да им потърсим отговорност сега и веднага, да се освободиме от тиранията, защото ние сме в момента под българско робство. Тези хора, които завзеха цялата материална база на България и оставиха хората на улицата, сега се гаврат с нас.
гаврат се с нас и с нашите деца. Призоваваме ги веднага да защитат своите деца, защото един ден децата ще ни обвинят за това, което не сме направили. Тоест, дедите са ни оставили една благословена земя. Тук е обетованата земя. Тук е благословената земя. Да, и те искат да ни я вземат. Те искат да ни я вземат с разни хватки. Те ни убиват и ще продължават да ни убиват. Моля ви се, българи, събудете се. Те не са страшни. Престрашете се. Исус Христос е казал, истината ще ни направи свободни. Добре. Всички ви призовавам. Елате да се освободиме от тия терени. Те са много страхливи. Елате и ще видят как ще се оплашат и как ще дадат задна. Добре. Тук продължава молитвата. Поп Петър и в момента чете молитвата, която е обърната към всички български граждани срещу лъжата, корупцията и несправедливостта в съдебната система. Това е за сега от тук, от площадта Народно събрание. Нека отидем към колегата Бисера Илиева и нейните гости в студиото. Благодаря ти, Митко. Връщаме се тук в студиото. Стана вече на въпрос. Молебен, корупция в съдебната система. Вие заговорихте за заповеди от прокурори и за това колко лесно може да се влезе в една частна собственост, в един частен дом на хората. И все пак аз лично вярвам, че не може да е толкова лесно да имаш, примерно, както стана на въпрос с зрители, пендарите на баба ти, някой да дойде просто да ги вземе. Като ги обявят за културна ценност, не само ще ги вземат, а ще ги вкарат и в затвора. Но, вижте, аз все още дълбоко вярвам, че няма някакъв световен или държавен заговор срещу колекционерството, културното наследство, срещу търговците на културно наследство и така нататък. Все още вярвам. Просто смятам, че това може би някои единици или някои хора, които не са запознати с нещата, просто са сбъркали, просто малко са си силили или просто некомпетентността ги е повела по-силно. И се надявам да коригираме това нещо. Надявам се, скоро да имаме друга среща, която всичко да бъде положително, да бъде поправен и закона за културното наследство, да бъде направена една либерална търговия, така каквато в Европа навсякъде. Си позволя да отнема още малко време. Но една от стратегиите, която трябва да се развива в България като икономическа стратегия, това е културният туризъм. Културният туризъм, някой ще каже, да, разбира се, културният туризъм, значи трябва да показваме културното наследство. Разбира се, но колекционерите, частните колекции, антикварните магазини, галериите са точно такива пазители. Те са не по-малки пазители от самата държава. И когато ние контактуваме с такъв тип публика, туристическа публика, ние трябва да и покажем и част от нашето културно наследство. Да могат те да си отидат с частица от него и да занесат в своите страни. Дали това ще бъде една пафта, или ще бъде един гръбнец, или българска картина, от съвремен или от по-стар художник, няма никакво значение. По този начин те ще станат едни посланници на България, посланници на българската култура. Защото те ще казват, че това е от България, че това е от български художник, ще споменават неговото име, това ще доведе нови туристи и нови. Това трябва да бъде една стратегия. Ако ние се затворим и се изолираме, ако ние не смееме да отворим антикварен магазин, да покажем едно гарненце или една хурка, да покажем, да може някой да пипне оригинални, извинявам се, няма как да стане. Добре, как държавата прави разлика между колекционерите и между иманярите? Това са две много различни неща. Се едно това е разликата между камион и локомотив. Да вземем следния пример. Спира, примерно, полицай, спира току-що, примерно, човек намерил в багажника на колата си, намерил, примерно, антични монети. Как държавата ще разбере, че този човек всъщност, примерно, ги е доставен на антикварен магазин, а не ги е намерил преди малко на полето? Няма как. Просто няма как. Монетите мога аз да отговоря. Да. Значи, щом са преди Третото българско царство монетите сечени, тогава те са неминуемо културно наследство. Не може да се избяга от това определение, което е дал Закона за културното наследство. И ние считаме, че щом са преди тази дата, те са археологически находки. Археологическите находки
са с такава давност, че те неминуемо попадат под ударите както на наказателния кодекс, така и на закона за културното наследство. И нашето предложение беше още когато се разглеждаше закона за културното наследство преди неговото приемане, ни Началова не ни послуша тогава, но ние продължаваме да твърдим, че има начин този закон целия да се анулира и да се приеме един съвършенно европейски закон за културното наследство, съобразявайки се с европейската практика. Каква е тя? Регламент 116 от 2009 година, приложение номер 1 на Европейския съюз. Няма какво да обсъждаме. Какво гласи той? Той гласи, че всеки предмет може да бъде културно наследство или не, в зависимост от неговата стойност. А не от неговата възраст. А не от неговата възраст. И вече стойността, но не да определи прокурора, който е влязал в нас и никога не е виждал тези неща, а да определи комисия, която е избрана от самия министър на културата. Той да има компетенцията да определи хората, които да кажат това е културна ценност, това не е. А не както е написано в закона, толкова обтекаемо, толкова невъзможно за разбиране от обикновения човек, че ние се възмутихме още когато прочетахме за първи път закона. И не ни послуша комисията в Народното събрание. Нека да бъдем конкретни. Конкретният текст гласи, че който притежава неидентифицирана и нерегистрирана културна ценност, каквато е, например, всяка антична монета, дори и със стойност 50 лева, е заплашен със затвор до 4 години. А ако има повече от 3 предмета, затворът е до 6 години. Отделно вече оставаме тежките глоби, конфискацията на имущество и така нататък. Ще продължа. Значи, съгласно закона за културното наследство, никой притежател или държател не е задължен да регистрира своите културни ценности, ако те не подлежат на дарение или на продажба. Т.е. ако намери нещо, може да го запази за себе си. Разбира без се, да го регистрира. Разбира се. Обаче няма намерение да търгува с него. Но обаче наказателният кодекс влиза в противоречие с закона за културното наследство. И тук ще ви кажа нещо от правна гледна точка. Значи не може един общ закон, какъвто е наказателният кодекс, да противоречи на един специален закон, какъвто е закона за културното наследство, или да вземем закона за оръжията. В този случай всеки компетентен съд, аз смятам, че българските съдилища са достатъчно компетентни да оценят, че не е валидно, не са валидни текстовите на наказателния кодекс, при положение, че те противоречат на закона за културното наследство, който е един специален закон. И тук веднага влизаме в противоречие. Защо тези хора, които са създали наказателния кодекс, не са прочели това? Това още в първи курс на юридическия факултет това нещо се изучава. Кой закон пред кой има предимство? И друго, ние искаме да се съобразим с европейското законодателство. Всеки един предмет, в приложение номер 1 са казани какви са стойностите на отделните предмети, които подлежат на регистрация, не които подлежат на наказание според наказателния кодекс. И вече в зависимост от този регламент 116 от 2009 година да бъдат така добри нашите законодатели, ние сме им го пратили неколкократно да го прочетат този регламент. Защо не го взеха предвид? За да може да си правят каквото искат с обикновения български гражданин, който цял живот е съхранявал и то невероятно ценни фамилни, от 300 години съхранявам в дома си фамилни ценности. И няма да ги дам. Ще ги унищожа. Готов съм да ги унищожа. Но няма да ги дам, защото това нещо е историята на моя род. Моя род, сега пише книгата за историята на моя род. И тези неща са пазени от дядо на син, на внук, на правнук и така нататък. И сега те искат да ги приберат. И не само това. Да бъда обвиняем един човек, който цял живот съм служил на държавата като офицер, да ме вкарат в затвора. Е, няма да го разреша. Сега това точно исках да ви попитам. Дружество Традиция, на което сте заместник председател, правите възстановки на исторически събития, да. Разполагате с много така красиви униформи, стари оръжия, да. Правите пишни възстановки, които са известни на цяла България. Да не се окаже така, че да ни носим протокали в затвора след едно известно време. Сега да ви кажа по този въпрос, аз сезирах, аз съм вице-президент на Съюза на европейските военно-исторически групи.
Вече трети мандат съм преизбран за вице-президент на тази европейска организация. Още когато ни избраха 2008 година за членове на тази организация, аз запознах управителния съвет с тези различия, които имаме ние като колекционери, като хора, които тачат историята си на рода и на родината, с противоречията, които създава нашия законодателен орган. По-точно комисията, защото комисията го внася в пленарна зала. Те казаха, че ще уведомят и техните, понеже много са тесни връзките на нашата организация. 40 000 члена имаме нашата организация в цяла Европа. Много са тесни връзките с техните парламенти. И те уведомиха всички техни народни представители какво става в една прекрасна балканска държава. Всички бяха ни на гости, разведохме ги из страната, показахме най-прекрасните неща от моята родина и всички те бяха учудени как може всички тези неща да подлежат на хората, които ги притежават, да подлежат на санкции. Тогава още не ставаше дума за затвор, ставаше дума на санкции. И ние тук считаме, че нашия законодател трябва да се съобрази. Нашия законодател не е глупак. Нашия законодател има юридическо образование. И той трябва да ни събере, отново да му кажем, да му разкажем. Ние внасяме няколко пъти документи писмено. Да го кажеме и устно да го чуят, за да може да защитиме всеки български гражданин, който си има старинни вещи в своя дом. Така, вие говорите за 2008 година, обаче през 2009 година, когато беше прият закона за културното наследство, държавата даде срок от 6 месеца на всички колекционери да се регистрират по надлежния ред. За 6 месеца частните колекции бяха регистрирани точно 200 не от тях. Не всички. Така, да се регистрират. Регистрираха се 200 колекции, а общо колекции са колко? 10 000. Да повече, кажем, и повече, вече си повече. И тук защо става... се получи тази разлика в времето, в регистрацията? Какво стана? Нямаше достатъчно време или какво не се случи? Не е времето само причината. Причината е в това, че българина не обича да му налагат какво да прави със своята собственост. Член 17 от нашата конституция казва, че частната собственост е неприкосновена. Базирайки се на нашата конституция, ние казваме така, щом е неприкосновена, ще ни питате нас какво да правите с нашата собственост. А не да налагате санкции, които не само ни карат да унищожаваме, карат да заравяме, карат ни самите ние, хората, които защитаваме тази собственост, да се чудиме как да излезем от положение. Ето на моите членове, какво да кажа аз, като имам възстановка? Да им кажа, скрите си пушките, елате тук с дървени пушки. Няма да им го кажа. Няма да им го кажа. Или уръдията, които показваме. Ние имаме 23 уръдия и ги ползваме по възстановките. Да ги заровиме в земята ли? Или да заровиме ятаганите и ножовите и сабите, които имаме? Които са носители на историята на нашата родина. Няма да го допуснем. Госпожо Върбанова, към вас, как се отразява... Как се отразяват промените в наказателния кодекс на бизнеса с антикварни магазини? Немалко хора имат такъв бизнес у нас. Ами, ние не сме и чак толкова много антикварите, но това се отразява. Разбира се, че ужасно се отразява. Първо, ние самите антиквари сме в един стрес, непрекъснат стрес, защото във всеки един момент може да влезе някой полицай, цивилен, който да не се представи, да попита имате ли антична монета от Рим, от времето на Рим или нещо такова, ние да му отговорим не, след което той изведнъж, виждайки етнографската витринка, да каже, а, тук има културни ценности, да дойде веднага комисията от етнографския музей, да ги обяви за културни ценности и вземва ги с протокол за доброволно дарение, т.е. не дарение, доброволно предаване, след което започва една мъка, предварително следствие, дела се водят, предметите се губят, присвояват, повреждат, защото не се пазят както трябва. Освен това, реномето на магазина е доста пострадало, а този магазин си гради това реноме в продължение на години.
и така нататък, и така нататък. Ми това си е стрес просто. Другото, което е, хората вече се страхуват, нашите клиенти изпитват страх. Те непрекъснато питат, ами този предмет, който искам да купя, идентифициран ли е? Ами какви са последствията, ако не е идентифициран, въпреки че по сега действащото на законодателство и наредбата, която е към Закона за културното наследство, всеки един търговец на антиквариат има право сам да определя кое е културна ценност и кое не е. Полицията, преди ГДБОП, сега ДАНС, не се съобразяват с това нещо. За тях няма такова нещо и ние буквално сме подложени на натиск от страна на полицията. Клиентите се притесняват, отдръпват се. Не, че ги е имало толкова много, но и малкото, които ги имаме. Другото, което е по повод на 6-месечната регистрация на колекцията. Една колекция се развива непрекъснато. Тя не може да се регистрира в рамките на тия 6 месеца и да остане такава години напред. Той е един колекционер, той затова е колекционер, той непрекъснато добавя по нещо, разширява, да, нещо друго заменя, обменя, продава и така нататък. Няма начин да стане това нещо. Според тези промени, ако човек дойде в антикварен магазин и си купи римска монета, за която казахте, той дължен ли е да я регистрира в преддържавата след това? Абсолютно. Плюс това римската монета ще бъде обявена за културна ценност. 100%. И аз, ако искам да продавам римска монета, трябва да имам, аз имам и всички членове на Съюза на антикварите в България имат разрешение от Министерството на културата да търгуват с културни ценности. И съответно трябва да водя един специален дневник, да запиша името на клиента, който ще си купи тази монета. Това и при една проверка от Министерството на културата да дам неговите данни, да му поискам паспорта, личната карта и така нататък. Как си представят законодателите в България? За който да може да оперирате с лични данни. Да, точно така е. Освен това, аз съм пътувала доста по света и всички тук присъстващи, а и българите вече, всички пътуват. Никъде по света никой не ми е поискал паспорта, бидейки в Германия или Англия или Франция, за това, че си купувам някакъв антикварен предмет. И това е немислимо там. Немислимо е. А за мен също е немислимо да поискам паспорта на един чужденец и да кажа, съжалявам господине или госпожа, но аз съм длъжна по закон да взема вашите данни. Представете си как ще реагира този човек. Господин Тодоров, вие също се занимавате така с търговия, с ценности. Как ще се отрази на бизнеса? Аз знам как се отразява на бизнеса. Вече. То се отразява, откакто влезе Закон за културното наследство. Продажбите спаднаха рязко, много клиенти се отдръпнаха, респективно спаднаха и цените. Което отново пак казвам, в един по-дългосрочен стратегически план е страшно лошо. То е лошо за българската култура и за българското изкуство. Когато цените на българското изкуство падат, говоря предимно за изобразителното изкуство, когато падат цените, съответно то отива в ъгъла. То не може да бъде представено по света. Не може да донесе такива средства и на художници, и на търговци, че то да бъде развивано. Това е много лошо. Това е много лошо. Но в разговора с двамата колеги направихте едно уточнение, което непрекъснато се бърка. И поради това объркване станаха и някои от проблемите в закона и в някои текстове. Значи, вие говорите за римски монети, говорите за археологически паметници, и в следващия момент говорим за антиквариат и за кавалетно изкуство. Много моля, писал съм и в Министерството, говорил съм с всички институции, нека тези неща да бъдат разграничени. Аз не казвам, едните са лоши, едните са добри, но археология е едно, антиквариат е друго, кавалетно изкуство е трето. Това са абсолютно различни неща. Държавата прави ли разлика между тях? Те се третират по различен начин, сравнително в закона. Въпреки че вече започнаха толкова да се объркват и да се преплитат, че всичко се слага на едно място. Не може студентските рисунки на Светлин Русев, Царевец, Панагюрското съкровище и всякакви други такива паметници да бъдат на едно место, в един текст и така нататък написан. Това е безумие. Значи това е една много голяма грешка. Никъде по света, ама никъде, твърдаво, абсолютно убедено, кавалетното изкуство и модерния антиквариат, антиквариата на 200 години, не са под никакъв режим на преследване. И на регистрация, обявяване и прочее. Никъде по света. За изобразителното изкуство, класическото, да, има при определени
упоменати автори за определени техни произведения в различните страни и така нататък, които са на уведомителен режим. Как се определя стойността? Стойността се определя много просто. Никаква комисия не ги определя никъде. Има една единствена система за определяне на стойността на художествените произведения в цял свят, в цивилизования свят. Това е пазарът. Пазарът и търговете. Когато не може да се определи предмет, той се пуска заедно с държавата, така и във Франция, например. Държавата участва равно с частен купувач или с частни купувачи на открит търг и там се решава каква е цената. И държавата може да загуби. Да. Вие заговорихте за световната практика. Как наистина, каква е наистина световната практика? Как разделяте иманярството от колекционерството? Правят ли разлика тази, за която вие казахте, че българската държава не я прави? Има различни страни. Има различно законодателство. Но това е нещо, което е абсолютно извън моята тема и колкото съм запознат, не бих искал да говоря. Вие имате поне наблюдения. В Гърция и в Италия законодателството е супер рестриктивно. В Англия абсолютно свободно. В Германия свободно. А това са различни неща. Но пак казвам, аз говоря за антиквариат и за кавалетно изкуство. Археологията, в този случай, ще ме извиняват, не ме интересува. Не разбирам, не знам, не искам и да знам. Явно, че държавата не прави разлика между иманярство, археология и каквото и да е друго изкуство. Явно, че законът е писан просто от хора, които това не разбират. Това е огромен казах. Проблем и това е най-големият проблем в закона. Така, вчера имахте пресконференция, на нея стана ясно, че някои участници от нея имат данни за иманярски канали, чрез които се изнасят такива ценни предмети извън България. Имате ли данни за такива канали и дори да имате, предавали ли сте някога на прокуратурата такива канали? Не, аз лично нямам, не се интересувам и никога не съм нито разбирал, нито съм се интересувал от такъв тип предмети. Да. Съжалявам, аз също. Добре, нека се върнем на това, за което казахме за влизането в къщи. Много хора биха се побояли да оповестят страните си предмети не за това, за да бъдат откраднати, а просто защото, както стана въпрос с старата книга с рецепти на баба, аз, примерно, не искам да знам, не искам някой друг да знае, че аз си притежавам. И тази регистрация пред държавата... Вижте, нека да не плашиме хората се пак крайно. Значи ние наистина може да ги оплашим до такава степен, че да спрат пък съвсем да си купуват или наистина да почнат да ги изхвърлят. Да, наистина промените такава, не са приятели. До такава крайност нека да не стигаме, защото все пак не е прият този закон и не се надявам, че няма да бъде прият този текст по този начин. Нека да сме по-толерантни към закона, даже в един момент. Нека да опитаме да видим има ли наистина, може ли да получим някакво разбирателство. Дали наистина не е някаква грешка. Но ако не е, наистина всичките наши съюзи, организации, чието представители сме, включително и колекционери и други, наистина ще се обърнем вече към европейските органи, защото в крайна сметка ние сме част от Европа. И непрекъснато се казваме, европейската директива е такава, от Европа са казали така, доклада от Европа, иначе ние трябва да се съобразиме. Нека се съобразиме с тези неща. Нека да бъдем с един аршин да мериме за всичко. Всъщност, Министерството на културата не са ви канили на разговори, нали? Не, имаме писмо, което сме... Министерството на културата не знаеше за... То не знаеше и не беше уведомено за тези промени в наказателния кодекс. Да. То научи от нас. Или поне така се държеше. Значи от всички, от няколко съюзни организации имаме писмо. Това е Съюза на антикварите в България, Съюза на колекционерите, Национално дружество Традиция, Асоциация на търговците, да, с произведение на изкуство, Нумизматично дружество Филип Опол. Написахме едно писмо, което в понеделник го внесохме в деловодството за смолба за среща с министъра на културата по повод на тези предстоящи промени. Аз бих искала да вмъкна нещо. За разлика от господин Тодоров, аз смятам, че хората трябва да се плашат от тези бъдещи промени. Защото не ние да ги плашим, а те самите да се опасяват да не влезат в сила тези промени, защото тогава ще стане страшно. Да, защото тогава всеки втори българин ще подлежи на затвор. Уверявам ви, че ще стане страшно и ще стане неконтролируемо. Тук съм съгласен. Наистина, това ако стане, ще бъде страшно. Но аз надявам, че няма да стане, защото това е толкова безумно, че даже не знам дали да не се смея или да плачам. Това е просто абсурдно нещо. То е толкова абсурдно, то е толкова глупаво, че чак е абсурдно. Добре, все пак, да кажем, че законът бъде прият. Да кажем, представяме си, че законът бъде прият.
Как ще подлежи регистрацията на такива предмети? И най-важното, плаща ли се такава регистрация и кой ще я плаща? Всеки си я плаща, който си е собственик и си я плаща по 30 лева, плюс снимките, документите, които се написват и така нататък. Плюс загубеното време. Плюс оценката, която трябва да им се направи. Оценка не се прави. Не, на оценка. Експертна оценка не се прави на тези неща. Така оценка във вид на цена става въпрос, не се прави. Не, експертна оценка просто колко е старо. Да, прави се това. Прави се това. Да. Аз проверих колко ще струва да се направи една такава експертна оценка само на един документ в Народната библиотека. Там цената е до 5 лева. Само на един документ, което значи, че хората с много стари книги трябва да платят в пъти по толкова. А представете си един антикварен магазин, колко трябва да плати? Таксата е строго регламентирана в момента, тя е 30 лева. На един Националния исторически музей? Да, да. Не, аз ви говоря за Народната библиотека. Точно така. Където е един документ се оценява на до 5 лева. Представете си човек с много документи, колко трябва да плати за такова нещо. И все пак, например, картини къде трябва да се регистрират? Книги, ясно, че в библиотеките някъде, местните, регионалните. Картини къде би трябвало? Значи картини са като Националната художествена галерия, както всички регионални художествени галерии. Националния исторически музей също има комисия, която идентифицира картините. Така че картините, които се продават в акционната къща, са по този начин идентифицирани. Значи от 4 години работа по тази система и тези неща, които се търгуват, се идентифицират. Но тук нещата стават малко по-сложни, малко по-дълбоки с този закон. Добре, искането ви за преразглеждане на промените в наказателния кодекс дойде само един ден, след като видинският свещеник, отец Димитър, освети металотърсачи на иманяри на тържествен молебен, сигурно сте чули. Видинските водосвети на иманярските инструменти не се извършат за първи път, те са традиция във видинския край. Кога това освещаване може да бъде квалифицирано като престъпление по наказателния кодекс и нарушение на закона за културното наследство? И кога може едно иманярство да бъде просто, защото човек има такава страст и иска да, примерно, да ходи по полето с един металотърсач? Тук мога да бъда полезен толкова, колкото бих бил полезен за ядрената енергетика, така че ще си замълча и ще остава колегите да говорят по въпроса. Съжалявам, аз също не съм в течение на тези неща, тъй като аз съм антиквар, нали, в край на краищата. Според вас, средно ли изобщо да се освещават металотърсачи? Ами те не са забранени от закона. Няма закон в България, който да забранява притежаването на металотърсач. Но ще ви кажа нещо друго. Понеже в Национално дружество традиция ние нашите униформи, оръжия и аксесуари купуваме от хора, които желаят да се откажат от тях. Но тъй като... Тоест, стояли са в някой килер на баба? Да. Или по тавани, и по мазета и така нататък. И ние никога не сме си разрешавали, моето дружество в момента е към 1600-700 човека, никога не сме си разрешавали с металотърсачи да ходиме да търсиме нещо. Вярно. Като бяхме на Шипка, случайно намерихме копчета от руско-турската освободителна война. Може ли едно копче да бъде културно наследство? Или пък културна ценност? Може би зависи кой го оценява, може и да бъде. И затова ви казвам. Значи, ние, когато правиме възстановките, много често получаваме от граждани, които гледат и присъстват там, някакви дарения. Примерно нощче или пък табакера от преди 200 години. Всички тези неща са част от тези възстановки, които правиме и ние ги демонстрираме в момента. Сега Съюза на колекционерите в България, аз съм член на управителния съвет на Съюза на колекционерите, в момента има изложба в Националната художествена галерия и там сме показали оръжия, кортици, ордени, наградна система, които имат много голяма давност. Но ние се гордееме с тези неща, защото... Регистрирана ли е колекцията? Не сме задължени да я регистрираме. Нали закона ви задължава през 2009 да ги регистрират колекцията? Не само за археологическите колекции става въпрос. Само за нея. А закона за културното наследство, ако не смятаме тези неща да ги продаваме, разменяме или предлагаме някъде, никой не ни задължава да ги регистрираме. И ние си ги държиме в къщите, в каси, разбира се, в огнеопорни каси. Да, както и задължава закона. Да, закона за оръжията ни задължава да ги държиме в каси. Но когато хората идват на изложбата, те се възхищават на тези неща, понеже те са произведения на изкуството. Но не са културна ценност, защото ни притежават качествата на културна ценност. И както казва Европейския регламент,
тяхната цена не надвишава 100 000 евро. Защо да го регистрирам тогава? Няма смисъл. Добре де, това значи, че един човек, който, например, разкопава нивата си, един земеделец разкопава нивата си и съвсем случайно открива второ панагюрско злато, например. Така е нещо много красиво със същата стойност. Той има два варианта. Или веднага да извика хора, които да го оценят, да го приберат, да го сложат в музея, задължение. Или просто да си замълчи. Задължение. Задължение. В 7-дневен, извинявай. В 7-дневен срок да уведоми държавните органи за това, което е намерил. Да, но той няма нито да го продава, нито да го търгува, той ще го държи за себе си. Значи той не е държател. Той като го открие в земята, според българското законодателство, земята е общонародна или държавна собственост. И поради това, че той го е намерил в собственото си место или да кажем в собствената си градина, той е задължен по закон да го регистрира. Задължен е. И тук вече 30% от цената на оценителите остава за него като човек, който го е намерил. Останалата стойност е за държавата го прибира, не му оставя на него нищо по закон. И само му изплаща 30% от стоеността на това, което той е намерил в собствения си двор. Това е закона. Ние сме се съобразявали, до сега сме се съобразявали, защото считаме, че това, което е в земята на България, принадлежи на България. Не на отделния човек, а принадлежи на нашата държава. Госпожо Върбанова, финално изречение. Искахте да кажете нещо, да добавите? Да, бих призовала това, което каза, което се говори до сега, да има ценови праг. Не може нещо, което какво струва... Какво трябва да бъде този ценови праг? Ами, това може... практика. Да, точно така. 100 000. Да, значи това може да се реши допълнително в зависимост от пазара и така нататък. Ние можем да помогнем за това нещо, защото това е част от работата ни. Но не може нещо, което струва 5 лева да бъде културна ценност. Абсолютно. И човек да подлежи на съд и затвор за това нещо. За това просто да. Последен въпрос. Кога очаквате отговор от Министерство на културата за писмото, което сте изпратили за среща? Надявам се до утре да получим. Добре, благодаря ви за този разговор и че приехте нашата покана да гостувате в студиото на предаването на Ръба. Ние продължаваме предаването напред с няколко минутки за реклама, след което ще се видим отново тук в студиото. Благодаря.